Здравейте отново с въпроси от нашата електронна поща, скъпи приятели. Георги Узунов изпратил въпрос, който е свързан с това дали при евентуална размяна на пилотите, примерно Хамилтън в Уилямс, Кубица в Мерцедес, нивото на Уилямс ще се дигне и какво изобщо може да се постигне от друг пилот с автомобила на Мерцедес. Тази тема мисля, че е повдигана не веднъж за това, че в крайна сметка в Формула 1 пилотите се състезават с автомобили, които са с различно качество, с различна бързина и много трудно можем да сравниме качествата на самите състезатели в техника, която има толкова голяма разлика от автомобил до автомобил. Но времето, ние сме писали специално в списанието подобен материал, имаше една идея на Бърни с BMW M1 през 79-80-та година. Всички пилоти от формулата се състезават с еднакви BMW-та, M1, страхотни коли. Изключителна атракция за публиката, с еднакви автомобили да се видят качествата на всеки един на трасето преди самите състезания от Формула 1, защото и тогава имаше разлика между отделните болиди. Страшно любопитна гледка, разбира се, но сега предвид модерния корпоративен свят подобен тип състезание практически е невъзможно. А иначе много е трудно да се оцени какво би направил един друг пилот в автомобил на друг отбор. Защото успеха в модерната Формула 1 е свързан не толкова с самото каране, колкото с добрата работа на отбора, като подготовка за дадено гран-при, като настройки на автомобила, като сила на задвижващата система, използване на всички важни компоненти, работа с гумите, перфектна стратегия. И в изграждането на подобен тип отношения на успех в едно състезание всъщност са заложени дългогодишни връзки дори в чисто личен план. Видяхме какво стана с Хамилтън в Мексико, когато Пит Бонингтън беше в болница в Великобритания. Той просто не беше на себе си от това, че нямаше същата комуникация със своя рейс инженер. Тъй, че трудно е да оцениш какво би станало, ако един пилот го сложиш в друг отбор. Просто успеха не идва само от карането на колата, от използването и, защото един или друг пилот изобщо няма да успее да използват, примерно, качествата на Мерцедеса или качествата на Ферарито, ако не ги познават. Много трудно става дори адаптацията от близки по скорост автомобил в рамките на един сезон. Спомняме си, примерно, тази година Дани Рикардо колко трудно стартира с Рено, защото колата беше много непозната, много различна като поведение, като качество за него, това, което познаваше в Red Bull. Хюлкенберг започна по-добре и постепенно нещата се промениха. Успехът е във формулата е просто плод на усилията на страшно много хора, на огромни екипи, които стоят зад пилотите, които просто карат и имат задачата да вземат максимума от целия пакет, с който разполагат. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.